Данчо Господинов бе един от тези, които подкрепиха инициативата на Пума за Свети Валентин. Данчо, с какви чувства пристигна на това събитие и сърди ли се много любимата или напротив повече те подкрепя? Ми, лично при нас това проблем, футбол-любов, някакво разделение на двете неща, никога не е имало. Рали е много разбран човек и тя много добре знае, че футбол е част от, от моя живот. Хубавото е, че от така от известно време футбол е стана и на нея, не мога да кажа любима игра, но има интерес към, към футбол и започваме да ги съчетаваме нещата. Смисъл такъв, започваме да гледаме заедно мачове, което изобщо не е лошо. Така че на мен не ми се налага да се извинявам, когато гледам, когато гледам мачове. Радвам се, че Пума ме поканиха за тази инициатива, тяхна инициатива. Хубаво е наистина. Да видим какво ще се получи. Така като смесим любовта и, и футбола. Ще видим през тия 14 дена. Предполагам, ще има доста интересни мнения. Един въпрос към Ралица. Ти кога се радваш повече? Когато Данчо ти поднесе букет цветя или когато се върне без да са му вкарали гол и са били? Второто. Второто определено, защото е щастлив. Има повече цветя после. Да. Могат ли футбола и любовта да вървят ръка за ръка постоянно? Да, но трябва да се прати компромиси и не трябва да се прекалява. Какво би казала на футболните, на половинките, които по някакъв начин ревнуват мъжете си от футбола и спорта? Как да го преодолеят? Ми, не знам, няма смисъл. Трябва да се правят компромиси и да се съобразяват, да проявяват разбиране. Да. Любов е равно на компромиси. И футбол е интересна игра. Нека да гледате те. Без много-много да коментираш, защото това малко дразни. Благодаря.